Signal.bg. Тази песен на Галена Дяволът сега ме кара. Тази песен беше моя, между другото. Така ли? Много хора не го знаят това нещо. И всъщност тя е много дълга история. Разкажи, имаме време. Мисля, че не е много колегиално да споделям такива неща. Композитора ми я беше пратил. И аз казах, да, това ми малко време да си помисля. Той не е разбрал. След което я е изпратил на Галена. Някакво такова недоразумение, чисто професионално се е получило. И в крайна сметка аз казах, окей, нали, тази песен ми харесва, но не на 100% не ли. Имах едно но. Да. Знаех, че при мен няма да се получи тази магия, която Галена всъщност. Тя не е моята песен просто. Да. Малко ми липсваше характер в тази песен. Мене ми трябва нещо разтърсващо. Доста пъти и тук в нашето предаване е ставало дума за това, че трябва песента да намери изпълнителя си и обратно изпълнителя да намери точната песен. Горе би я изпяла жестоко. Signal.bg.